Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед Инфо. Аз съм Владимир Трифонов и тази вечер ще имам удоволствие да разговарям с доцент Григор Царийски за най-актуалната събитие на седмицата, именно срещата на БРИКС в Казан. Тази среща бе очаквана от много хора по света. Прогнозите за това какво ще се случи бяха противоположни. От очаквания едва ли не това да сложи началото на една нова световна финансова икономическа система до гласовете на скептиците, които чакат, че няма да има кой знае какви сериозни изменения. И така, най-важните резултати от тази среща са отразени в декларацията, която бе публикувана. Какво е вашето мнение за тази декларация и кои според вас са ключовите моменти в нея? Аз бих определил тази декларация като декларацията на Шрёдингер. Защото тя има повече декларативен характер, отколкото императивен. Повече там са чисто пожелателните текстове и по-скоро основните насоки, в които страните членки на БРИКС виждат развитието на тази организация. Но какъв ще бъде ефектът от тази декларация, какви ще бъдат реалните последствия, предстои да видим. Всъщност единствените, които имат представа какво точно означава декларираните намерения и в каква посока ще се развиват и с какви темпове, това са според мен представителите на по-големите страни членки. Както знаете, имаше една среща, която беше закрита среща между президента Путин и китайския президент. Като тона на изказванията на двамата след тази среща беше по-скоро в посока, че няма да има толкова категорично обявяване на нов световен ред. И всъщност това е до известна степен духа на самата декларация. Както виждате, там се говори основно за запазването на ролите на основните световни институции, на Организация на Обединените нации, институциите от Бреттон-Вудс, става дума за Световна банка, Международен валутен фонд и така нататък. Но това, на което настоява страните от БРИКС е тяхната реформа. Тоест, международния финансов, икономически и какъвто още искате ред, трябва да бъде променен по такъв начин, че да не бъде за сметка на интересите на страните, които са от така наречените кръга на развиващите се или по-малко развити страни. Идеята е, че в момента, ако погледнете как са разпределени, да речем, гласовете на Световна банка и Международен валутен фонд, там може да видите, че представителите на богатите страни членки притежават някъде от порядъка на около 65-66% от гласовете, докато онези, чието интереси трябва да защитават, те са на практика непредставени. А разликата между дяловете на определените групи страни е доста по-малък. В никакъв случай не може да говорим за някаква нормална пропорция. И всъщност това, което виждаме в тази декларация, е до известна степен повторение на намеренията, които датират още от преди 50 години. 74-та, ако си спомните, беше създадена групата на 77-те, която след това прие доста нови членове. Става дума именно за страните, които са по-малко развити или развиващи се страни. Идеята е, че трябва да бъде установен такъв международен финансов ред, че той да не е в ущърб на победните страни. Тоест, те трябва да спрат да бъдат суровинни придатъци, инвестициите най-после трябва да бъдат насочени приоритетно към тях и така нататък и така нататък. Все неща, които да помогнат за техния растеж. Защото ако се замислите, която и да вземете от тези страни, но Русия е един от най-характерните примери, което и да вземете от тези страни на така наречените възникващи пазари, там основната търговия се свежда до суровини. Всъщност, вие черпите нещо от недрата на земята, предоставяте го на много ниска цена и така по-развитите икономики превръщат това нещо в крайен продукт, който след това ви продават обратно. И става така, че вие де-факто плащате заплатата на един инженер с труда, който полага, да речем, 100 или 200 миньори, защото не може да сравнявате заплатата на инженера с тази на миньора. И това е причината развитите страни да стават все по-развити, а страните, които са така наречените суровинни придатъци, да се допериферизират. И всъщност това е нещо, което Русия не пожелава да продължава да прави и това е, което доверя до дълбокия конфликт между колективния Запад и глобалния Юг. Както беше казал Виктор Юго, няма нищо по-силно от една идея, на която е дошло времето. Значи идеята за един нов икономически и финансов ред датира от преди 50 години, но едва сега в условията на този глобален конфликт и налагането на все повече и повече санкции, дойде времето на тази идея. Само като погледнете таблицата, извинявайте, на санкциите.
Значи, онези, които могат да налагат санкции, това са, нали, страните от колективния Запад, основно Съединените американски щати, които, нали, имат една много дълга история на санкции, нали, като започнете още от 70-те години, първите, които бяха наложени, мисля, че бяха на Иран, след това имате Ирак, Сирия, Либия, Венецуела и така нататък. И стигнете, разбира се, до санкциите срещу Руската федерация. Нали, там са стотици милиарди долари, като по днешна оценка, всъщност, ако преоцените част от тези активи, които бяха обект на санкциите, може да достигнат и трилиони. И това също, което се противопоставя страните членки на БРИКС в тази декларация, е, че ние категорично се противопоставяме срещу налагането на незаконни санкции от една страна. Те категорично казват, че тия санкции са незаконни. И от друга страна, налагането на протекционистки политики, които са опаковани в приказки за климатични промени и защита на планетата. Да, това, например, много касае Бразилия. Да, разбира се, особено касае Бразилия, но не само. Само, разбира се, Бразилия е преплотърпеш, нали, там можем да говорим за конкретните мерки, които бяха наложени, за запазването на дъждовните гори. Но, примерно, ако се замислите, Европа въведе така наречения въглероден механизъм, карбон аджъстмент механизъм. Става дума за въглеродната граница, така наречената. В момента не мога да си спомня точно как беше наименуването, но това е нещо, което работи като данък и изглежда като данък. И де-факто вие го налагате на страните, които са така наречените трети страни. И по този начин защитавате, нали, своята икономика, своя потребителски пазар, защитавате го като ловно поле само за местните производители. Защото вкарването на стока, от която и да е трета страна, означава, че те трябва да плати на тази въглеродна граница някаква такса, някакво мито, което оскъпява вноса и съответно потребителите ще предпочитат да купа стока, която е произведена от местен производител, независимо от това, дори тя може да бъде по-некачествена. Та всъщност това също, което се противопоставя страните в тази декларация, е налагането на такива протекционистки политики, защото това е нещо, което пречи на страните от БРИКС да се развиват. Други интересни моменти в декларацията бяха, разбира се, така намеците за създаването на някаква финансова система. Защото не става дума само за създаване на нова резервна валута, не става дума само за система на плащане. Това е нещо, по което можем да направим отделен разговор. Но според мен заявките за създаване на тази система бяха нещо като, как да го кажа, напомнене за доклада, който беше изнесен преди някъде около 20 дни. На 10 октомври имаше среща на финансовите министри и председателите на централните банки на страните от БРИКС. В рамките на тази среща те бяха запознати с един доклад, който беше подготвен в рамките на Руското председателство от порядка на около 50-60 страници и там съвсем подробно бяха избрани инициативите. Така че, ако можем така да кажем, вече е представено нещо като пътна карта на новия финансов ред. Разбира се, предстои така още един дълъг период преди да достигнем до ефективното налагане на този финансов ред, но началото е вече поставено. Разбира се, не можем да говорим в никакъв случай с този бравурен тон, който, нали, видяхме в част от медиите, че това е началото на края на долара и така нататък. Това е, разбира се, дълъг процес, който ще отнеме доста години. Нали, по вижданията на така сериозните анализатори, това е нещо, което може да отнеме от порядка на около 10-15 години. Всъщност, ако се замислите, самото налагане на долара изисква един период, който е съпоставим с това, за което говорим в момента. Защото след споразумението в Бретън Вудс има така един доста дълъг период преди Съединените американски щати да могат да наложат своята хегемония по начина, по който те го правят и по начина, по който го упражняват в момента. Прави впечатление, че участниците на срещата в Казан в тази декларация показват едно уважение към съществуващите сега международни институции. Нека напомня, че това бяха общо представители на 36 държави, 22 от тях са представени чрез своите държавни глави. Силно впечатление прави присъствието на председателя на ООН Гутиереш. И в тази връзка ми се ще да поговорим малко и за някои конкретни предложения. Например, идеята за реформи на Световната банка и на други институции, така че тези държави да могат да бъдат по-добре представени и да отстояват интересите така, както те ги разбират. Как ще коментирате тези предложения, които бяха направени? Или дали можем да говорим, че те вече са ясно формулирани и стройно една стройна система за реформи, или просто сега се търси пътя как точно да бъдат реформирани тези международни институции, така че да защитават интересите преди всичко на държавите от глобалния юг и, разбира се, до голяма степен и на Русия, която е, независимо от че е член на Съвета за сигурност на ООН, е една от най-потърпевшите държави от санкции, ако не и най-потърпевшите.
Проблемът е точно с конкретиката, защото определяйки това кой каква квота има в управлението на международните организации, се използва, разбира се, като първа мярка брутния вътрешен продукт, но оттам нататък имате и всякакви други показатели, с които можете да фризирате крайната стоеност, която получавате. Степен отвореност на икономиката и каквото още се седите. И може да стане така, че вие да имате много по-голям дял в брутния вътрешен продукт, но когато ви така ажустират показатели за отвореност на икономиката или някои от останалите показатели, вие не може да имате адекватно присъствие, адекватно представителство в рамките на тези международни институции. На второ място, в международните институции се прокарват най-различни политики, които са свързани именно с държавен протекционизъм. И става така, че това, което подобава на Цезара, не подобава на бика и обратното. И точно поради тази причина, именно страните от глобалния юг, върху тях биват налагани абсолютно всякакви санкции и тези организации се противопоставят на всеки опит за някакви протекционистични политики, докато на западните партньори се гледа доста по-благосклонно. Всъщност това, което искат представителите, нали, страните членки на Брюксел, тези, които имат намерение да се присъединят, е да бъде сложен край на този, нали, на оказването на този международен натиск, защото няма друг начин, по който вие да можете да догоните останалите страни по стандарт на живот. Ако институциите продължават да работят по начина, по който работят в момента, единственото, което ще получите, е още от същото. Разбира се, господството на долара, защото цялата тази система, която е създадена по силата на Бреттонското споразумение, тя работи в полза на долара. Между другото, първоначалният замисъл не е бил такъв. Една скоба тук можем да отворим, че идеята на Джон Мейнард Кейнс е да бъде създадена една синтетична валута, банкор, която да бъде създадена по такъв начин, че да прави невъзможно поддържането на твърде големи търговски дисбаланси. Идеята е, че тази синтетична валута, вие връзвате своята валута към синтетичната валута и ако имате дефицит във вашия търговски баланс, трябва да заплащате нещо като наказателна такса, си представете. Ако поддържате прекалено дълго време такъв дефицит, тогава вие поемате ангажимента да обезцените своята валута. Нали, идеята е, че по този начин вие правите вашите стоки по-конкурентоспособни и това съответно може да доведе до изравняването на търговските баланси. Разбира се, неговата идея е отхвърлена и това, което в крайна сметка се взема като решение на срещата в Бреттон Вудс е да бъде създадена доларова система, която работи изцяло в полза на долара. Ваши колеги сме го коментирали това, но всъщност, ако вие разполагате със световна резервна валута и разполагате с страни, които са ангажирани да котират и да продават основните си продукти, става дума за петрол в тази валута, става дума за доларите, единственото, което ще може да правите, е вие да печатате долари и срещу сумата, за която напечатате, да речем, една 100 доларова банкнота, която беше от порядъка на 2-3 цента, да получавате себестойността на това, което е записано като номинал, т.е. стоки и услуги на стойност 100 долара. Чисто и просто, защото всички страни по силата на създаването на тази система трябва да поддържат резервите си в долари и трябва да купуват долари, ако искат да придобиват стоките, за които говорим. Не в злато и така нататък. Та всъщност това е нещото, което позволява на Съединените щати да поддържат един постоянен търговски дефицит и по този начин да се финансират на практика безплатно от останалите страни. Защото това, което притежават, е равносилно на вълшебна пръчица. Срещу 3 цента да получавате стоки и услуги за 100 долара. Нали, това е нещо, което нито една друга валута не може да го направи. Само валутата хегемон. И всъщност това е, което води до така деградацията на тази глобална финансова система. Нали, виждаме как задълбава се повече и повече през последните години. И всъщност тази деградация е изцяло за сметка на страните, които са в така наречената периферия, страните от глобалния юг. И именно заради това тези страни вече не желаят. И особено когато са притиснати по силата на тези санкции, които са наложени през последните години срещу тях, те категорично не искат да продължава старата система, да продължава да работят по стария начин. И именно заради това започнаха да работят по така наречената дедоларизация. Но тая е вече дълга тема, какъв е потенциал и от двете страни, както за запазването на хегемонната роля на долара, така и за налагането на един нов световен финансов ред, в който ще има място за страните от БРИКС. Всъщност това е основната цел на тази декларация. Беше по-скоро като заявление, че ето, нали, ние вече не желаем да живеем по-старому и това, което можем да направим е най-малкото създадем някаква, по-скоро не като алтернатива, а едно поле, в което ние да не можем да бъдем притискани по начина, по който това нещо се извършваше до сега. В тази връзка една от събитията по време на този форум бе срещата между
руският президент Владимир Путин и председателят на китайската комунистическа партия Си Цзинпин. Смята се, че на нея е обсъждано именно това как Русия евентуално би могла да улесни своето финансово взаимодействие с Китай, но така не че ние нямаме напълно достоверна информация какво сте говорили, но за сега изглежда, че Китай е изключително предпазлив, когато става дума за вторични санкции срещу Русия и това се отразява на двустранната търговия. И в тази връзка още един ключов елемент, който много често обсъжда на форумите на БРИКС, както и сега, това е, разбира се, различните механизми за това търговията да се провежда в национални валути, избягвайки долара и също съответно възможностите да бъдат налагани санкции. Но вижте, Китай винаги са заемали предпазлива позиция, защото обърнете внимание, че до сега те нито един път не са се произнесли в подкрепа на Русия по отношение на конфликта в Украина. Разбира се, те казват, нали, че санкциите са незаконни, но в никакъв случай не казват, че да речем Америка в случая е предизвикала тази агресия. Та това, което виждаме в изказванията, външнополитическите, изобщо така линията на външната политика на Китай, особена предпазливост и тя е поради проста причина, че Китай от горе до 30 или 40 години се стреми да увеличи дела на външното търсене. Когато търсите излаз на външни пазари, вие правите всичко възможно да си запазите, така да се каже, дослука с онези, от които зависите за пасмента на вашата продукция. И това е причината, поради която и сега китайският представител не пожела да заеме категорична позиция по отношение на въпроса, който беше поставен, а именно създаването на новата така финансова система, новия световен финансов ред и предприемане на различни мерки, които могат да ускорят този процес. Защото само се замислете, когато президента Путин искаше да съхрани така стоеността на руската рубла, това, което направи, беше да издаде един указ и всеки, който желая да закупи руски суровини, трябва да ги закупи в руски рубли. Нали, по този начин той успя да предотврати по-нататъчната девалвация на руската рубла. Нещо подобно може да се направи, ако създаде такова споразумение между страните от БРИКС. Проблема е, че вземането на подобно решение и тръгването в тази посока на развитие ще предизвика доста остра реакция на Запада. А когато, пак казвам, когато нали, основният пазар, на който пасирате вашата продукция, са именно западните партньори, в никакъв случай не може да си позволите да се карате с тях. И това е причината за сдържения тон на китайския представител, на китайския президент. И това, което може да очакваме, как да го кажем, нали си спомняте от една от китайските книги, нали беше тази фраза, че войната е изкуството на заблудът. Значи ще продължаваме да живеем в една много голяма заблуда, докато някъде там под килима ще се случат едни процеси, чиято проява предстои да видим. Не случайно, нали, когато започнахме с тази оговорка, че нали, тази декларация е нещо като декларацията на Шрёдингер. Ние виждаме декларация, но дали тя ще доведе до някаква ефективна промяна в едната или в другата посока, ще можем да видим едва когато настъпят действията, които произтичат от тази декларация, не и преди това. В тази връзка прави силно впечатление, че на тази среща още едно събитие знаково за политиката се случи. Това бе срещата между президентите, ръководителите на Китай и на Индия. И това съвпада, както се казва, с регулирането на някои от проблемите в двустранните отношения, но прави впечатление и факта, че Русия все по-усилено търгува нефт с Индия. Да. Как виждате през призмата на икономиката този триъгълник Русия, Индия, Китай? Има ли, знаем, че конкуренцията в Азия между Индия и Китай, тя е също известна, но все пак те се опитват да съчетаят това с партньорство в някои ситуации, но как виждате конкретно в този триъгълник и това, че Русия се стреми да търгува все повече с Индия, ето тя вече е страната основен потребител на руски енергоресурси? Конрад Лоренц прави един много интересен експеримент с риби. Пуска две риби в аквариум и те започват конфликт една срещу друга. След време пуска трета риба. В момента, в който пуска третата риба, първите две спират да се бият и насочат колективните си усилия срещу третата. Значи това е дали, много стара стратегема. Когато имате външен враг, независимо дали е измислен или е реален външен враг, това предизвика обединението на усилието от двете страни. Според мен така, тази линия на външнополитическа активност от страна на страните от колективния Запад доведаха именно до обединяването на страните от групата на БРИКС и съответно до капсулирането на тази инициатива, защото ако си спомняте до преди 5 или 10, 5-6 години, дори по-малко, тази инициатива беше по-скоро като клуб за сладки приказки.
В момента тя е поле за срещи, на което се вземат наистина работещи решения. Нали, решения, от които може да има някакви последствия. Става дума за банката на БРИКС, става дума за всичко, което беше разписано в финалната декларация, става дума за институциите, които бяха разписани в доклада, за който изпоменах от 10 октомври, който беше обсъден на срещата между финансовите министри и председателите на централните банки. И именно поради тази причина на тази среща присъстваше Антонио Гутериш. Това е поле за срещи, на което може да обменяте идеи и всъщност, така да се каже, да бъдете на пулса на нещата. Нищо няма да спечелите, ако стоите на страна от тези събития. Според мен, нали, присъствието на тези срещи те първо ще се увеличава. Защото се видя, че руската страна не може да бъде изолирана, нали, само с заклеймяването и като агресор, не може да бъде предизвикана международна изолация на една страна, която има толкова силна подкрепа по чисто стечение на обстоятелствата. Чисто и просто много други страни са в ситуацията на Русия, много други страни могат да разберат проблемите, защото те изпитват същите проблеми и чисто ситуационно те са поставени в ситуация, която искат или не искат, те се обединяват. Та именно поради тази причина, според мен, това присъствие от едната и от другата страна ще се засилва. Между другото, имаше много интересно изказване от днес, 24-ти, на президента Путин, който на репликата на Антонио Гутериш, който каза, че ние живеем в един общ свят, в, нали, този свят трябва да бъде като едно общо семейство и, нали, трябва да се стремим да живеем мирно и тихо. Президента Путин в своето изказване коментира, нали, тази реплика на Гутериш, като каза, ние наистина живеем в един свят и ние сме като едно цяло семейство. Но понякога в семейството има къвги и дори и физически разправи. Именно поради тази причина ние създаваме тази структура и всичките лостове, нови лостове на тази структура, с идеята да направим така, че физическите конфликти да бъдат прекратени. Това е нашата роля. В тази връзка не можем да не отбележим още един важен момент от партньорството между държавите в БРИКС, а именно това, че в БРИКС попадат на практика някои от държавите носители на енергоизточници с водещи позицията. Тоест, това може да бъде разглеждано и като една платформа, една площадка, улесняваше консолидацията на износителите на енергоресурси. Вие споменахте, между другото, за това, че търговията между страните членки на БРИКС става все по-интензивна. Ми само като се замислите, БРИКС в този си вид беше създадена не от страните от БРИКС, а от колективния Запад. Защото налагането на санкциите, нали, за продажбата на руски суровини, петрол, газ и така нататък, доведаха до там, че Русия трябваше, иска или не иска, да пласира своите продукти на страните, които могат да ги приемат. Основно, разбира се, към Китай, но не само към Китай, а към някои от останалите страни членки на БРИКС, настоящи или евентуални кандидатки. И всъщност това е, което доведе до увеличение на търговията с енергийни продукти някъде близо два пъти за последните три години. На второ място, когато говорим за потенциала за производство, значи страните, настоящите страни членки на тази структура, произвеждат някъде от порядъка на около 30% от световното производство. Но ако добавим и Саудитска Арабия, която е поканена, макар все още да не е член, но там предполагам, че въпросът се реши до няколко месеца, този дел вече става 42%. Когато държите такъв контролен пакет, вече добивате, така да се каже, коража да налагате мерки, подобни на тази, за която ви споменах. Указа на Путин, с който той каза, ако искате газ, купувате в рубли. Все още няма техническа готовност за такова нещо, защото в каква валута ще кажете да купуват вашите суровини. Не може да изберете валута на една от страните от БРИК, защото останалите ще бъдат, така да се каже, недоволни. Предстои евентуално да бъде създадена подобна синтетична валута, като не случайно ви споменах за първоначалната идея, която беше прокарана на срещата в Бретън Вудс. Нещо подобно, тази идея се коментираше на среща, за която ви споменах на 10 октомври. Напълно е възможно да се достигне до създаването на такава синтетична валута и съответно да бъде наложен ангажимент на страните, които желаят да купуват петролни продукти и да го правят в тази валута, но все още не сме достигнали до този етап на развитие. Според мен основното, което предстои, е изграждането на институциите, за които се споменава в доклада от 10 октомври. Разбира се, това е зърнена борса, разбира се, това е система за сетълмент и разплащания, нали, нещо подобно на Euroclear, само че страните, които са членки на тази структура на БРИКС, това ще бъде, да речем, някакъв БРИКС Clear. Създаването на структура, в която да може да извършите сетълмент и разплащания във валута, като от една страна ще бъде създадена такава инфраструктура, нещо да речем като BRICS Pay, а от друга страна ще бъдат насърчавани страните членки да създават такива
синтетични валути, които ще стъпат на технологията DLT, Distributed Ledger, като идеята е да създадете нещо подобно на сегашните криптовалути. В момента имате такива централно-банкови цифрови валути, през които може да извършвате разплащания, с които няма да ви бъде необходимата намесата на трети страни, допълнителни банки и така нататък. Вие знаете, да речем, ако притежавате един биткоин, именно заради технологията, върху която е построен, можете да направите разплащане във всяка точка по света, стига вашия контрагент да разполага с тази валута, да разполага с такъв криптопортфел. Нещо подобно се предвижда да бъде изградено и при страните от БРИКС, като това предполага, че ще стане въпрос на няколко месеца. И успоредно с това всички останали структури, защото не може да изградите финансова структура, да речем, ако вие нямате рейтингова агенция. Само се замислете, между другото, Европа от 2015 година, малко след кризата, дълговата криза, излезе с едно решение, че трябва да бъде създадена европейска рейтингова агенция, за да може да бъде предотвратен такъв сценарий, в който англосаксонските агенции, защото трите световни агенции са англосаксонски, ви понижават рейтинга и по този начин предизвикват дългова криза. За тази цел Европейския съюз взе решение, дайте да си направим една наша рейтингова агенция, за да можем да предотвратим такъв сценарий, но и до ден днешен Европейския съюз не е направил такава агенция, това са вече близо 10 години ще стане. Айде да видим от днешна дата, като борим от оповестяването на тази инициатива, колко време ще отнеме на страните от БРИКС да направят някаква тяхна рейтингова агенция, да хармонизират критериите, по които те дават оценките с критериите на големите рейтингови агенции, и оттам нататък много лесно ще разберете коя структура е по-жизнеспособна, дали Европейския съюз или БРИКС. На следващото място, разбира се, това е огромна, тежка инфраструктура, като да речем, трябва да си направите такива агенции за номенклатура. Защото когато емитирате ценни книжа, вие трябва да опрете до някой, който е член на тази структура, да ви издаде уникален номер, така наречени ИСИН, да речем. Та страните от БРИКС ще се опитат да направят нещо такова. Ще се опитат да направят структура, която да може да издава такива номера, така че когато емитирате дългови книжа, да не сте зависими от западните агенции. Друго какво? Ще бъде изградена зърнена борса. Значи в момента страните членки на БРИКС произвеждат някой от порядъка на около 30% от зърнато в света и консумират някой от порядъка на около 20%. Необходима ви е местна зърнена борса, борса за метали и така нататък и така нататък. Все компоненти на тази финансова структура, която ще ви позволи да се откъснете от зависимостта, която имате в момента. Но тук трябва да направим една оговорка. Между другото, най-трезвия анализ, който беше направен на тази среща и изобщо на потенциала да се тръгне в посоката, в която са заявленията в Казанската декларация, беше направен от една от западните банки и става дума за ING, които застанаха точно по средата между двата полюса. Разбира се, от едната страна беше това е началото на края на доларовата система, от другата страна беше, как беше, съюзниците на Путин го пуснаха по пързалката. Един вид нищо няма да произлезе. Точно по средата беше позицията на банката ING, които заглавиха техния анализ More Bricks in the Wall. И основната така нишка в техния доклад беше, че е поставено началото на нещо, което ще даде ефект в различните сфери, за които говорим, може би след 4, след 5, след 10 и така нататък години. Като във всяка една от областите, за които говорим за дедоларизация, беше направена оценка на потенциала това нещо да се случи. Защото само се замислете, от една страна вие трябва да се дедоларизирате резервите на централните банки. Централните банки на страните членки от БРИКС държат някъде от порядъка на 42% от световните валутни резерви. Проблемът е, че много трудно ще ги дедоларизирате при положение, че нямате някаква твърда валута, която да може да измести долара. Ако решите да купувате юани или пък да речем валута на някои от другите страни, вие не знаете колко се струват вашите резерви само след няколко месеца. Нещо, което опитват да направят страните членки на БРИКС е да увеличат дела на златото. Само че дела на златото е относително малък. При 44% дел от световните валутни резерви, дела на златото от световните валутни резерви е порядъка на около 20-няколко%, 21 или 22. Именно защото страните от БРИКС имат много малък дел на златото и те тепърво ще го увеличават. Както знаете, последните 10 години те полагат усилия да го увеличат, даже повече. Всъщност, увеличаването на златните запаси започна някъде от порядъка на 2008-2009 година, след началото на финансовата криза, като страните
членки на БРИС купиха 6600 тона само до 2023 година. За 2024 не мога да си спомня колко е. Но това е в противовес на общото изменение на общите покупки на злато от централните банки, тъй като нетните покупки са някъде от порядъка на 5500 тона. Защото някои от другите страни, които не са членки на тази организация, те продават своето злато, защото имат определени проблеми в финансовите си системи. Та това, което се опитват да направят страните членки на БРИКС, е да увеличат златните запаси. Но в никакъв случай не можем да говорим за дедоларизация през валутните резерви, просто защото нямате достатъчно стабилна валута. На следващото място, когато говорим за търговия, ако се замислите, търговията е един нищожен дял от световните транзакции. Всъщност за 2023 година дела на разплащанията за търговия с стоки е някъде от порядъка на около 25 трилиона, а за търговия с услуги от порядъка на около 6 трилиона и 200. Ако го съпоставите към пазара на деривати, който от порядъка на 730 трилиона, може да видите за каква огромна разлика става дума. Та когато си говорим за дела на страните от БРИКС, да речем, производство търговия с петролото, производство и търговия с зърно и така нататък, там имате много малък дял на транзакциите изобщо. Много по-важно е да дедоларизирате търговията с деривати. А там, за съжаление, страните държат много малък дял. Специално при валутните деривати, страните членки на БРИКС държат от порядъка на 6% и малко, а при дериватите, които са свързани с лихви, лихвените деривати, е малко над 2%, 2% и половина. Така че дедоларизацията е нещо, на което може да сложите начало, но докато достигнете до, така да се каже, рязането на лентички, това нещо изисква много дълъг период от време. Защото проблемите са и в самите страни членки на БРИКС. Само се замислете, да речем Банката за развитие на БРИКС отпуска някъде около 70% от кредита си в твърда валута. Основно долари, разбира се. Като това е изрично изискване на всяка страна, която финансира тази банка. Защото ако отпуснете в, да речем, в китайски юани или в руски рубли, вие не знаете, когато събирате вземанията си, колко ще струват това, което ще съберете. Само си спомнете за справка периода от 90-те години. Значи теглите заем, да речем, който е 10 или 12 хиляди лева, и след няколко месеца, благодарение на обесценката, бързата инфлация, която имахме през тези години, може да ги върнете буквално от една заплата или от две премии. Това, което може да се получи при обесценката на такава валута, е тези, които са кредитирали мероприятието, най-накрая да останат с едни хартии, които няма стоеност. Именно поради тази причина, дори институциите, които са вътре в рамките на БРИКС, се опитват по възможност да продължават да работят с твърда валута. Така че процесът на дедоларизация е нещо, което ще отнеме страшно дълъг период от време. Благодаря ви. Ние ще продължим във втората част на разговора ни. Благодаря и аз.